Здравейте, това е пелетна печка Burnit 8 кВт, която между другото е най-евтиното от тези, които се предлагат на пазара и за мен е с доста добро изпълнение. Това тук е датчика за температурата, който може да поставите на каквато височина поискате. Това е програматора за управление. Има си и дистанционно. А това е бункера. Бункера събира 15 кг и според производителите може да изкара до 21 часа, което е малко невероятно. Реалният разход е около 10 кг на ден и 15 кг за по-студените дни. Лично аз съм доволен от избора си. Печката се работи много добре. Не се влияе от външни аномалии като вятър, дъжд и ниско налягане. Стартира се много лесно. Можете да се програмирате да се пали примерно до 4 пъти на ден, да се пали да се гаси. По ваш избор, което е голямо удобство. И като цяло работи много добре.